перманентната каштурка, виждате с две лепи отпред, не знам дали ги видяхте. Сега вашите аплодисменти за чаровната любезна домакиня. Да, пак. Малката стопанка на голямата къща Мария Игнатова. Благодаря ви, здравейте и от мен. Добре сте ни дошли и то навръх Димитров ден, който ела тук се пада празник. Моя другар в живота Димитър Ривков Рачков. Това къде не е на тържество. Честитимен ден. Благодаря. Всички здрав. По-обраня. Ето, почерпете се. След малко ще има за всички съборец. В колата имам още. Няма да се излагаме сега пред чужденците на именете. Много сме щастливи в нашия нов дом, обаче разбира се, в началото имахме известни пререкания относно местоположението. И двамата бяхме съгласни, че трябва да е на комуникативно място. Обаче, докато Рачков искаше да сме близо до метрото, аз исках да сме близо до мола. И сега перфектно сме се разпределили стаите. Аз си живея в хола, Мария живее в мола. Лицето Димитър Рачков беше решил, че трябва да имаме кръгла къща. Да. Всичко в къщата трябвало да бъде кръгло. Да. Разбира се, ти избих тази, меко казано, малумна идея от главата, но до ден днешен се питам, защо искаш да имаме кръгъл дом? Защо искаш да имаме кръгъл дом? Защото майка ти каза, че когато си вземем ново жилище, не може да не се намери поне едно ъгълче за нея. За мама винаги ще се намери. Ма няма ъгъл, разбираш, иначе с най-голямо удоволствие. Ако има ъгъл, аз нямам нищо против майка ти, просто няма ъгъл, разбираш. Но имаме специален гост и е време да го поканим, аз за това ще стана. Господин Хамарцумян, заповядайте. Аплодисменти да подкрепям. Аз вече съм се подготвила на правилно. Честитен имен ден първо. Благодаря да се прегърне, надявам се. И за интернете, ако Да искате. ти преведа на бърза ръка на френска поговорка, която казва и да се ожениш и да не се ожениш, след 10 години ще съжаляваш. Сега е важно вие да ни кажете на къде като цяло върви пазарът на имотите и подробности, които са свързани от това. Пазара на имотите започва леко да се събужда по една много проста причина, защото строителните предприемачи преди 2 години смятаха, че кризата в жилищното строителство е нещо като крема, която за няколко месеца всичко ще се върне на нивата, на които беше 2007-2008 година, с супер оптимизъм, растящи цени и така нататък. За година и половина-две на едните им се свърши търпението и до някъде парите, на другите живота ги бута, защото те се женат, развеждат с деца, искат да живеят по-добре, сменят си работите и така нататък. Тоест, отложеното потребление на жилища в един момент не може да се отлага до безкрайно, защото живота е относително къс и започнаха да се случват сделки. Случват ли се сделки и има место и за нас. И всъщност това е един начин да помогнем на хора, които за първи път решават да имат нещо общо. Българин е свикнал да има едно жилище, да го заведе, да го направи център на живота си. След това всичките неща се случват около това, заради това, под това, над това и така нататък. Това прави пък банките много спокойни, че човек може би ще спести от нещо друго, но винаги ще си плаща вноските. Така че мисля, че от тази гледна точка нямаме голям проблем. Добре, за този първи дом необходимо ли е да са сключили граждански брак двойката на Не е необходимо, защото те са съдлъжници по кредита, така че дали са сключили граждански брак, дали са казали на местния ходжа, дали са отишли в жертвата. Карате ли кола? Да. Така. Някой по-добре, някой по-добре. Няма значение. Карате като цяло. Обаче, като излезете от магистралата и влезете в населено место, не ви ли се струва, че сте спряли? Карате с 60, 70, 50, на колкото дава. Но когато човек е карал с 150 и слезе на 50, има чувство, че е спрял. Малко беше ситуацията и с кредито. Така, сме спирали всъщност, но на някои хора се струваше, че всичко е събрано. Не е верно. Аплодисменти за Уникредит. Казаха ми, че 1000 пъти ми казва Уникредит, няма да ми дадат хонорара. И аз за това. Да почерпим хората, че така ще остават бомбоните. Ето по една си взимайте, не по две, защото съм ги честил на човек. Вие сте на работа, вземете си първи. Ма по една, не за жената и за си. О, хай! Какво ти си, Йоне?
Andrea Cadri. Oh, my name is Peter. I'm from Burgas, Bulgaria. And that's about it. I am from Florence. Florence? Oh, mamma mia! I consider already myself half Bulgarian. Sì, certo. Yes. Macchina, che cosa? Italiano. Gospodare de firma da me striševa noticija. I know. Michel Hunziker. Better. Michel Hunziker. This letter is better. Вземете си още нещо, защото си италиан. Италианец. Once is enough. Още да, са да, благодаря. Аз ще мина. Журналисти. Ние продължаваме нататъка. Господин Игнатов, време е да поканим другия наш гост. Това е господин Тихомир. Тихомир Тошев. Ето запомня се. Така е център. Преди малко се. Благодаря ви. Да разкажете нещо за хората. Взимат ли жилище, или винаги имат ли пари за жилище, или винаги ползват услугите на Unicredit Bank, за да си получи жилище. Хората винаги жилището е било за нас българите приоритет, така че те са намирали начин да намерят пари за жилище. Хубаво е, че в последните 10 години имат сериозен помощник в това отношение, в лицето на банките в България. Unicredit Bank е една от банките, която винаги върви една крачка напред. Да си го кажем направо. Винаги върви една крачка напред. Ще продължите след рекламния блок. Ето и отново се рекламите. Не. Тогава ще го кажа по друг начин, да не е реклама. Едно време имаше една реклама на Карлсберг, може би най-добрата бира в света, и ние ще кажем, може би най-добрата. Тогава няма да е такова дум-дум. Така е. И в случая, понеже събитието е първи дом, наистина те са банка, която първа моделира продукт специално за младите хора. Честно казвам, аз като така независим наблюдател на пазара, прегледах условията на продукта. Те са доста добри. Нашето наблюдение показва, че в последните 6 месеца всеки 10 отпуснат кредите на млади хора до 25-28 години, които в момента са мотивирани да излязат на пазара на имоти. Първо, заради мечтата им да имат собствен дом, второ, заради желанието им да са самостоятелни, да са успешни. Не малка и мотивацията на пазара на недвижими имоти. Наистина там цените слязаха на нива, които предлагат доста атрактивни предложения и често те успяват да харесат техния имот, в който да се развиват и да изградят семейство. Не на последно място и подкрепата на роднини и близки, които когато младите искат, ние ще помогнем малко с участието. Между другото, ако погледнем преди кризата, нямаше толкова специализирани продукти за младите хора и то беше защото те бяха малко по-рисково ориентирани, по-емоционални, много често надскачаха възможностите си. Днес обаче мисля, че почти всички си извадихме правилните уроци от това, което се случи и от ръста на лошите кредити. И ние виждаме, че младите хора са доста по-отговорни в взимането на такова решение, доста по-добре преценяват възможностите си, какъв кредит могат да обслужват, какво жилище да си позволят. Така че лошите кредити доведаха до добрите уроци в целият този пазар. Време да посрещнем господин Пунчев. Заповядайте, благодаря. Добре дошъл. Заповядайте. С какво точно се занимавате? Най-общо казано, измислям продуктите, които са причина да сме тук. То с банка след като търсим начин да ги продаваме, правим го доста успешно. Тук дори колегите от срещата казаха, говори за продукта, защото за пазара и за цифрите доста се приказват. За какви цифри по-скоро да ви приказвам или повече да поговорим за продуктите, както за млади? Но колко е размера на заема, който се взима? И то е среден размер на заема тръгна цялата работа, защото в началото на годината с нашите приятели и колеги от маркетинг и комуникация направихме едни бързи анализи и видяхме, че основните кредити, които се взимат, са около 50 000 лева, след като пък видяхме, че тия основни кредити около 50 000 лева се взимат точно за да се купуват апартаменти, жилища, които наистина са типични, характерни за младите семейства, за младите двойки. Нека това да използваме този термин. Пуснахме още
самото начало на годината веднага една оферта, която се насочи точно към този сегмент, която са доста успешни. Политиката или тактиката. Самия продукт има много хубави характеристики, които точно са насочени към това да направим избора на новото семейство по-лесно. Значи, примерно, има един сертификат, който го даваме безплатно, който сертификат дава много сигурна стабилност на клиентите, че след като обикалят, търсят и имот, разгледат и другите банки, какво предлагат, тук като се върне, че могат да разчитат на това, което е в джоб. Доста хубава характеристика, мек елемент, както му казваме, но се оказа доста подходящ. Това беше първото нещо, което направихме. Сега решихме зимата малко да обогатим още повече продукта. Това, което обикновени хора ние забелязваме, е, че винаги, ако клиента разбере, че банката се минава по някакъв начин, гарантирано клиента ще вземе продукти. И ние решихме как да направим така, че да се минем ние, нали, и пък клиента да вземе кредит от нас, да ни предпочете нас. И тук да на помощ един друг продукт, който сме измислили, доста оригинален, доста подходящ отново за млади бойки. И би казал, че единствено нашата банка предлага тази форма. Имаме един спестовен план, който всеки месец на малки вноски се слагат парите в, речеме, един актив, взаимен фонд. Този актив, пазарът се грижи, затова този актив да нараства, защото той се движи съобразно пазара. Така че клиентите, които предпочитат да вземат такъв спестовен план, ние им намаляваме с 1% лихва. Значи не се минаваме сега, не събираме 1% лихва, защото клиентът решава да спестява. А между другото, само днес да кажа, че Димитров ден е празник на Видин. Също. А вие сте от Видин. Да че какво правиш? Почерпете Това си е за цял живот. Това спасение няма. Празник е на Сливен. Какво друго да ви разкажа? Трудно е, защото идеята ни е. Ангажирали сте, женили сте, имате ли дом, ползвали сте кредит първи дом? Първи дом не. Трети. Кредит трети дом. Трети дом. Госпожо, да видя вие какво записате до тук. Изчерпваме всичко. Ето, Рачко ви звъня от банка. Това ли само вие? Нашите участия с госпожица Игнатова в хитовия турски сериал са късни, имаме професионално изкривяване. Например, за турския пазар кредит първи дом ще стане така. First Сарай версия. И аз имам две потребителски кредите. Джоб параса харч. А лош кредит, забележете, сакатлък версия. Овердраф е зор заман масраф. Но да кажем ли други турски думи, те не са много сутрешни. Ако напоканите вечер, така на вечерно гости, да се събере. Добре, за далматинец кажи. За далматинец. Не, как е? Тигър. Тигър е Коцко джамити раекотак. А пантера е каракотак сердес. Знаете, че се намираме в условия на световна финансово-икономическа криза, обаче служителите на Unicredit Bull Bank и Unicredit Bull Bank кризата не е ударила. Тук не е сценарий, аплодисменти. Ето вижте, целите се грешни. Мен обаче да ви кажа, ме удари сериозно. Аз имам си на 4 години. Сега ще направим, ми зададе господин Хабратжан фундаментални въпроси. Тате, ето вие сте цифри, какво е това пари? Какво е това пари? Аз се замисли как пари, това са лимузини, шампанско, маски. А той вика, тати, като няма пари, викам, като няма пари, тролей, айрян майка ти. Така, хобито на Мария, както тя самата спомена преди малко, е да пазарува в мола, а моето хоби е да изплащам кредит първи дом.